читаем от Шри Чайтанья Чаритамрита, глава 12. Разширението на Адвайта Ачария и Гададхара Пандит. Текст 1. Последователите на Шри Адвайта Прабху бяха два вида. Някои бяха истински последователи, а други не бяха истински. Отхвърляйки неистинските последователи, аз отдам свирените си почитания на истинските последователи на Шри Адвайта Ачария, чийто живот и душа беше Шри Чайтанья Махапрабху. Текст 2. Слава на Шри Чайтанья Махапрабху, слава на Бог Нитянанда, слава на Шри Адвайта Прабху. Всички те са славни. Текст 3. Отдавам смирените си почитания на Великия Адвайта Прабху, който формира вторият основен клон на вечното дърво на Чайтанья и чието последователи бяха неговите разклонения. Тук в тази предишната глава авторът на Шри Чайтанья Чаритамрита описва една красива метафора, като сравнява Бог Чайтанья с дървото на любовта към Бога. И Бог Чайтанья е ствола, основното дърво, и от него тръгват големи клонове, разклонения и така нататък. Това дърво, той казва, покрива цялата вселена и дава един специален плод. Плода на Кришна Према. И Бог Чайтанья едновременно ствола и градинаря, който се грижи за дървото, който го полива. И в тези глави той описва тези основни клонове и разклонения, които са всъщност последователите. И в тази глава специално ще бъдат описани Адвайта Ачария и неговите разклонения и Гададхара Пандит. И затова той казва тук, че Адвайта Ачария е бил вторият най-голям клон. А кой е първият? Нитянанда. Четвърти. Шри Адвайта Прабху бил вторият голям клон на дървото. Има много разклонения, но е невъзможно да ги опиша всички. Шри Чайтанья Махапрабху бил също и градинаря. И той поливал дървото с милостта си. Всички клони и разклонения получавали така водата ден след ден. Плодовете на любовта към Бога, растели на клоните на това дърво на Чайтанья, е били толкова огромни, че наводнили целия свят с любов към Кришна. Докато ствола и клоните били поливани, разклоненията толкова разраснали, че дървото било изпълнено с плодове и цветове. 8. Първо, последователите на Адвайта Ачария споделяли едно мнение. Но по-късно те се разделили на две групи по волята на провидението. Пояснение. Думите Дайвера Карена показват, че поради провидението или волята на Бога, последователите на Адвайта Ачария се разделили на две групи. Такива несъгласия между учениците на Ачария виждаме също и в членовете на Гаудия Мат. В началото, по време на присъствието на Ом Вишнупад, Парамаханса Париврааджа Качария, Аштата Рашата Шишри и Мат Бхакти Сидханта Сарасвати Такур, Прабхупад, всички ученици работиха в съгласие, но след напускането му те се разделиха. Една група стриктно следваше наставленията на Бхакти Сидханта Сарасвати, а другата група създаде своя идея за това как трябва да се следват неговите желания. Бхакти Сидханта Сарасвати Такур във времето на своето напускане помоли всички свои ученици да формират управително тяло и да извършват мисионерската дейност, като се кооперират заедно. Той не каза на определен човек
да стане следващия ачария. Но след като той си тръгна, неговите главни секретари направиха планове без него, без авторитет, без авторизиране, да заемат поста на ачария. И така се разделиха на две групи относно кой ще бъде следващият ачария. Следственото това и двете групи станаха асара. Или безполезни, тъй като те нямаха авторитет, нарушавайки заповедта на духовния учител. Въпреки заповедта на духовния учител да бъде формирано управително тяло и да се следват, да се изпълняват мисионерските дейности на Годия Мат, двете неавторизирани групи започнаха да се съдят, което още продължава, дори след 40 години. Затова ние не принадлежим към нито една група. Но понеже двете групи са заети да разделят материалните притежания на Гаудия Мат, институцията те са спрели да проповядват. И така ние приехме мисията на Бхакти Сиддханта Сарасвати Такур и Бхакти Винод Такур, за да се проповядва култа на Чайтани Махапрабху по целия свят, под закрилата на предишните ачари. И сега ние откриваме, че нашите смирени опити се увенчават с успех. Ние следваме принципите, особено обяснени, специфично подчертани от Шила Вишвана Чакравати Такур в своя коментар върху Бхагавад Гита, стиха от Бхагавад Гита, Вяваса Ятмика Будхир Екеха Куру Нандана. Според наставленията на Вишвана Чакравати Такур тук, дълг на всеки ученик е да следва стриктно наставленията на духовния учител. Тайната на успеха в напредъка на духовния живот е твърдата вяра на ученика в наставленията на духовния учител. Ведите потвърждават това. Ясся деви пара бхактир, ятха деви татха гурау, тасяйте хатита хиартха, пракашанте махатмана. На този, който има твърда вяра в думите на духовния учител и думите на върховната личност, тайната на успеха в ведическото познание е разкрита. Откъде е този стих? Шветашватара Упанишат. Движението за Кришна съзнание се разпространява на този принцип. И затова нашата проповедническа работа е успешна. Въпреки многото препятствия, поставени от антагонистите, тъй като ние получаваме позитивна помощ от предишните ачари. Човек трябва да съди по резултата, за дейностите по резултата, членовете на така наречените себе посочили се ачари, които са взели собствеността на Гаудия Мат и са доволни от това, но те нямат прогрес. Проповядването. Затова в резултат на техните действия човек трябва да разбере, че са асара. Безполезни. Докато успеха на ИСКОН, Международното общество за Кришна съзнание, което стриктно следва Гуру и Гауранга, нараства всеки ден по целия свят. Шрила Бхакти Сиддханта Сарасвати Такур е желал да се печатат колкото може повече книги и да се разпространяват по целия свят. Ние се опитваме да следваме това според най-добрите си способности и резултатите надминават нашите очаквания. Тая част на главата в Чайтанья Чаритамрита е много важна, защото, както виждаме, Шрила Прабхупада коментира в контекста на съвременното му общество, което той анализира. Как поради влиянието на майя ние може да се отклоним от стриктното следване на ачариите и да развием собствена идея за това как те трябва да бъдат следвани. И както видяхме в 11-та песен за напускането на Ядо династията и Шрила Бхакти Сиддханта Сарасвати Такур,
коментираше това винаги в съвременния му контекст. Какво означава това? Каква е поуката за нас? И тук виждаме същото. Тоест, когато ние четем свещените книги, коментарите на Шрила Прабхупада, трябва винаги да сме, да имаме тази рефлексия и да прилагаме това нещо в практическия ни живот сега. Как това се отнася до мен, до нас, до сегашното ни положение и задължение. И примера, който тук, разбира се, и което научихме и в 11-та песен, защо се случва това с такива велики предани, нали, в случая с династията Ядо, това са членовете на семейството на Кришна. Но, както казва Бхакти Сиданта Сарасвати Такур, някои от тях какво направили? Пренебрегнали волята. Развили това пренебрежение. И същото виждаме тук. Някои от синовете на Адвайта Ачария се отклонили, пренебрегнали волята му и имали свое мнение. И затова те по-късно били отхвърлени от истинските последователи. С други думи, може да си в семейството на Бога, може да се родиш като син на инкарнация на Бога, като Адвайта Ачария, и въпреки това да се отклониш под влияние на Майя. Това е, което е написано тук. И Шрила Прабхупада отново показва практически в контекста на съвремието му, като ни дава пример да видим. Точно това се случва. Това е било пред очите му. Как докато е бил Шрила Бхактисиддханта Сарасвати, всички са работили заедно, са се копирали и е нямало никакво съмнение какво трябва да правят и какво е желанието на Шрила Бхактисиддханта Сарасвати. Но след като той се тръгва, има различни мнения, което е очудващо, защото той изрично казва, точно така трябва да продължава мисията. И това са много важни наставления. Те не са някакви общи философски, а те са конкретни наставления. Той им казва, вие трябва да продължавате така да служите на Кришна. В мисията на Гаудия Мат, мисията на Чайтани Махапрабху. Това ни е шанса за нас да постигнем съвършенство, като участваме в тази мисия. И той им казал, формирайте управително тяло, той го нарекал GBC, управително тяло, но те не го направи. Което е много чудващо. И тези, това са вайшнави, нали, които са лични предружители, лично ученици на Шрила Бхактисиддханта Сарасвати, изключително учени, културни и така нататък. Те са били... Не може да си представим колко квалифицирани са били. И въпреки това, може би това е било недостатък. Твърде квалифицирани, за да решат, че всъщност знаят по-добре от техния гуру как трябва да продължи. Не, няма да има управително тяло, ще има ачария. Кой да е ачарията? Има различно мнение и се разделят. И така стават асара. Безполезни. Като цяло, нали? Естествено, те продължават, те не стават демони. Не започват да правят някакви други. Макар, че някой, един от тези ачари пада от позицията на вайшнава. Той бил саньяси и така. Пропада от позицията си. Но... Да, и не съвсем. Има падане с жена. Не знам точно дали накрая служено. Да, той е бил дясната ръка на Бхактисиддханта Сарасвати. Бил е изключително учен. Но, когато извършиш гуру авагия, не следваш стриктно заповедта на гуру, на ачариите, ставаш асара. Дори да останеш да извършиш преданото служене, това не е удовлетворително за гуру. Така както ако следваме стриктно наставленията. И същото нещо сега важи и за нас. И ще важи и за бъдещите поколения. Шрила Прабхупада съвсем ясно, изрично оставя
завещание, дори написано, как трябва да продължава тази мисия, как ние можем да го удовлетворим. И като нали, в последните си дни казвам, вашата любов към мен ще покажете в начина, по който успеете да се кооперирате, за да служите в тая мисия заедно. И той също, следвайки идеята на своя духовен учител, но този път не е изчаквал, след като си тръгне да остави учениците сами да се оправят, а го е направил, докато той присъства тук. Това управително тяло, той се ми е участвал в него и е показал как да става и очаквал да в бъдещите години и столетия на Искон, за да се запази тази институция, всички да се кооперират заедно. И това е изключително важно наставление. Това трябва да го приемем много сериозно. И затова Шрила Прабхупада цитира Бхактисиддханта Сарасвати, как е казал на всички, че трябва да останат заедно и да се кооперират в мисионерските дейности. И цитира Шрила Вишвана Чакравати Такура, че такова наставление трябва да го приемем като живот и душа. И това е ключа за успеха в духовния живот. Много е просто. Да имаме твърда вяра в желанието на духовния учител. Прабхупада казва, тази мисия трябва да продължава по този начин. Като има управително тяло от старшите вайшнави, които всъщност са негови представители. Те може да не са сами по себе си съвършени или на нивото на напредък, като самия Шрила Прабхупада, но заедно те представляват волята на Шрила Прабхупада и следвайки и приемайки авторитета, ще остане под закрилата в лотосовите нозе на Шрила Прабхупада и така сме точно подслонени и сме на сигурно място. И ще има и успех. Няма опасност да се превърне в асара. Но това изисква някакво смирение. Изисква да ние да приемем авторитет. Както тук се казва, ачария и ачариите дават наставления, но без авторитет. Ако започнем да си правим свои планове и отхвърлим авторитета, дарен от Шрила Прабхупада, тогава ще се превърнем в асара, рано или късно. Така че това е много, много важен урок в Чайтанья Чаритамрита, в историята на Гаудия Мат. А и виждаме и всъщност и в съвременната история на Искон вече съществуват такива групи, които се отделят и казват, ние знаем по-добре каква е волята на Шрила Прабхупада. И разбира се, защото много е трудно да се каже нещо, което Прабхупада директно на много места е казал, написал и така нататък. Те измислят някаква теория или конспиративна, че има някакъв заговор за това и всъщност всичко това е подправено и така нататък, за да обосноват своята измислица. Или някакви други тълкования, които са нелепи. Но всъщност очакването на Шрила Прабхупада е съвсем ясно било и инструкциите му са били също така абсолютно, да, не може да си ги изтълкуваме както си искаме. Те са съвсем ясно определени. И ако искаме да го определим, Прабхупада казал, да, това движение е моето тяло. Това движение е Искон, обществото. И ние трябва да запазим тази институция, да почитаме желанието на Прабхупада, на неговите представители, да я съхраним като едно цяло, въпреки, че може да имаме различия в виждането си, което Прабхупада също е го е приел като нещо естествено. И той е казал как изкуството е да се намери балансът на това да останем заедно, да бъдем едини, въпреки така различните виждания. И това той е говорил за unity in diversity. Въпреки различията и разнообразието в акцентите, в конкретните методи за проповядване, виждания за конкретни аспекти, въпреки тези различия, единството трябва да се запази. Доколкото това единство е запазено, всичко ще бъде наред. Тогава оставаме под закрилата на Шрила Прабхупада. В противен случай ставаме такива, които
и излизат извън този обсек на милостта по този начин. И това се е случило, разбира се, още по времето на Шрила Прабхупада. Отново Кришна така е направил, че да видим какво Ачария ще направи, ако това се случи. Не може да мислим, ами, и не знаем какво е било. Сега Прабхупада го няма, ние не знаем Прабхупада какво иска. Може би точно това иска. Тогава го е казал така, че трябва да остане заедно. Искон, но сега може би друго има предвид. Сега трябва да запазим истинския искон, който ние сме разбрали как, какво е точно. И може да си представяме, че тези предани, които са били искрени предани, ученици на Бхакти Сиддханта Сарасвати, са си мислили това. Аз не се съмнявам, нали, че те са били убедени, че правят най-доброто и че това е, което искаше Бхакти Сиддханта Сарасвати, въпреки че той е казал друго. Но те са били убедени в това, че това е истинската Гаудия Мат. И затова тръгва да се сърят. Вие не знаете какво е истинската Гаудия Мат. Ние знаем. И така и сега се появяват, нали, групи, които казват, ние знаем кой е истинския искон. И тръгва да се съдя понякога с GVC. Но това се случва и по време на Шрила Прабхупада. И някаква група предани казват, няма да следваме това, което ти си установил. Тази организация и това управително тяло. Не искаме да приемем такъв авторитет. И Прабхупада казва, но мен искате ли да следвате? Да, следвате. Но аз казвам, да следвате това управително тяло. Не. И Прабхупада пак. А но мен искате ли да следвате? Вие сте ученици. Нали? Аз ви казвам това. Да, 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 но не, няма да приемем GVC. И Прабхупада се обърнал, нали, и казал, just see. Просто вижте. Но въпреки това, разбира се, той не ги е отхвърлил. Не, тук не говорим за това, но той е казал, добре, докато все пак следвате принципите, четете книгите и мантрувате Хари Кришна, ще останете ученици, нали, Пропад няма да ги отхвърли. Но очевидно не е бил удовлетворен от този начин. На отхвърляне, на желанието му, нали, когато той го каже толкова ясно и категорично, да се противопоставиш на авторитета, е на практика духовно самоубийство. И затова трябва да използваме интелигентността си и да внимателно, ли, когато четем, първо, че трябва да четем тези описания в шастра. Те не случайно Кришна ги урежда, затова се казва тук по волята на провидението. Нали, не може да се обясним, това са специални души, нали, няма как да са някакви случайни личности, но отново, както и династията Ядо. Кришна го прави това, по негова воля да се случи, за да може бъдещите поколения да не правят разграничения. Няма значение на кого си ученик, на кого си син, какви външни признаци имаш или каква позиция имаш. Същността е важна тук. Същността е следваш ли истински и безусловно авторитета. И това е примера тук. И да продължим с стиховете. Текст 9. Някои от учениците стриктно приеха наставленията на Ачария, а други се отклониха, независимо измисляйки собствено мнение под влияние на Даиви Мая. Ето как се ражда собственото мнение. Под влияние на Мая. 10. Заповедта на духовния учител е действащият принцип в духовния живот. Всеки, който наруши заповедта на духовния учител, незабавно се превръща в Сейта Асара. Става безполезен. Шрила Прабхупада коментира. Това е мнението на Шрила Кришнадас Кавираджа Госвами. Личности, които стриктно следват заповедите на духовния учител, са полезни в изпълнението на волята на Върховния. Докато личностите, които се отклонят от стрикната заповед на духовния учител, са безполезни. Текст 11. Няма нужда да назоваваме тези, които са безполезни. Аз ги споменах само за да ги разгранича от полезните предани. Текст 12. Неулищен юрист е смесен с слама първо. И човек трябва да го извее, за да
махне шлюпките или ориза от сламата. Пояснение. Този пример, дарен от Кришна Дас, Кавирадж Госвами, е много подходящ. В случая с членовете на Гаудия Мат, човек може да наблюдава същия процес. Има много ученици на Шива Бхакти Сиданта Сарасвати Такур, но за да се отсъди действително кой е ученик и кой е полезен и безполезен, човек трябва да измери дейностите, които показват дали се следва волята на духовния учител. И след това продължава описанието с тези трима синове, които са авторитетните, и Ачютананда е първият, който е бил много скъп на Бог Чайтания. Когато Бог Чайтания веднъж отива при Адвайта Ачария, и Ачютананда е бил малък, още на няколко годинки, и той отива и се хвърля Бог Чайтания, го взема в скута си и казва: Ачютананда, Адвайта Ачария е като мой баща. Ти си му син, затова с тебе ние сме братя. Веднъж един брамана отишъл при Адвайта Ачария и го попитал: кой е духовният учител на Чайтания Махапрабху? Това става след като Махапрабху приема саньяс. И Адвайта Ачария се замислил и казал: има различни перспективи. От едната перспектива, формално учителят на Махапрабху е Кешев Барати Госвами. И може да си представим, те си говорят отвънка на двора. И Ачютананда, който бил на 5 годинки, облечен само с 4 посоки и целият покрит с прах, тичал и си играл нещо. Обаче дочул само духовният учител на Чайтания Махапрабху Кешева Барати. И той само се приближил. Какво чувам? Какво чувам? Че Чайтания Махапрабху, върховната божествена личност, има духовен учител. Кали-юга настъпва. Той няма духовен учител, той е духовният учител на всички. И почва цяла проповед. И той брамана бил много чуден, да види. А Адвайта Ачария, изпълнен с блаженство, го прегърна и се казва: ти си моя гуру. Това е Ачютананда. Той по-късно отива в Джаганат Пури и живее с Чайтания Махапрабху. И тук ще бъде описано дълго за него. Той нямал наследници, той не се е оженил, но другите двама синове са имали и се описва подробно техните разклонения, ученици и наследници. И сега ще продължим малко по-нататък в тая глава, в която след като се свърши с директните синове на Адвайта Ачария, той ще опише за един негов секретар, който се казвал Камалаканта Вишвас. Така, сега. Всъщност, преди, да, тук се казва така. Кришна Мишра бил си на Адвайта Ачария и Бог Чайтания винаги прибивал в сърцето му. Шри Гопал, значи Кришна Мишра е втория, Ачютананда първи, Кришна Мишра, след това е Шри Гопал. Шри Гопал бил друг си на Адвайта Ачария първо. Сега чуй за неговите качества, защото те са удивителни. Не, за Гопал. Шри Гопал е другият син, чуй за неговите качества. Когато Бог Чайтания лично почистил Гунджича мандир, в Джаганат Пури Гопал танцувал пред Бога с голяма любов и ентусиазъм. Когато Бог Чайтания Махапрабху и Адвайта Ачария танцували и възпявали Хари Кришна мантрата, имало такъв, с проявяйки различни екстатични симптоми в телата си, с напълно удовлетворени умове. Докато всички те танцували, Гопала, танцувайки, изведнъж изгубил съзнание и паднал на земята. Адвайта Ачария Прабу много се натъжил, вземайки сина си в скуда си, той започнал да повтаря Нрисимха мантра за защита.
Адвайтачария повтарял различни мантри, но Гопала не идвал в съзнание. Тогава всички вайшнави започнали да плачат натъжени. Бог Чайтанья Махапрабху тогава се сложил ръка върху гърдите на Гопала и му казал: «Мой скъпи Гопала, стани и възпявай святото име на Бога». Когато чул звука и усетил ръката на Бога, Гопал незабавно скочил и всички вайшнави започнали да викат «Хари Кришна!» много радостно. Той всъщност спадна от екстаз. Да. Текст 28. На един много близък слуга на Адвайтачари се казал Камала Канта Вишваса. И той знал всички дела на Адвайтачари. Когато Камала Канта Вишваса бил в Джаганат Пури, той изпратил писмо чрез някого до Махарадж Пратапруда. Никой не знал за това писмо, но по някакъв начин то попаднало в ръцете на Чайтани Махапрабху. Писмото установявало Адвайтачария като въплъщение на върховната личност. Но също така споменавало, че Адвайтачария наскоро бил взел дълг от около 300 рупи и че Камала Канта Вишвас желал това да бъде опростено. Бог Чайтанья Махапрабху станал много нещастен, когато прочел писмото. Макар че лицето му било усмихнато и сияло като луната. Така той казал. Той твърди, че Адвайтачария е инкарнация на Бога. В това няма нищо погрешно, защото той наистина е Бог. Но той е направил или показва, или стъква, че инкарнацията на Бога е беден просяк. Затова аз ще го накажа за негово добро, като го коригирам. 36. Богът казал на Говинда, Говинда личния слуга на Бог Чайтани, от днес нататък не позволявай на този Баулия Камала Канта Вишвас да идва тук. Шрила Прабхупад пише, Баулия или баулите са една от 13-те неавторизирани секти, които се представят за последователи на Чайтанья Махапрабху. Богът наредил на Говинда, личния му секретар, да не позволява на Камала Канта Вишвас да дойде в негово присъствие, защото той е станал баулия. Така, макар Баула Сампрадая, Аула Сампрадая, Сахаджия Сампрадая, също и смартите, Джата Гошаи, Ативарите, Чуда Адхарите и Гауранга Нагарите да твърдят, че са ученици в преемствеността на Чайтанья Махапрабху, Богът всъщност ги отхвърлил. Да. Когато Камала Канта Вишвас чул за наказанието от Шри Чайтанья Махапрабху, той много се натъжил. Но когато Адвайта Прабху научил, той много се зарадвал. Защо? Ама защо? Виждайки Камала Канта Вишвас, нещастен Адвайтачария Прабху казал: ти си голям късметлия да бъдеш наказан от върховния Бог, личността на Бога, Шри Чайтанья Махапрабху. Пояснение. Това е авторитетното твърдение на Шри Адвайта Прабху. Той ясно ни съветва, че човек не трябва да се натъжава, когато се сблъска с трудности, които са му дарени от върховната личност. Един предан трябва да е винаги щастлив. И когато получи или доброто, или наказанието от Бога, което му, каквото и да получи той, дори да му изглежда приятно или неприятно, според неговото мнение. Но преданият винаги трябва да стане щастлив и доволен. Тогава сме спокойни, тогава всичко е наред. Няма кого да обвинява, няма от кого да се притеснява. Не може нещо да се случва и не да казва, ах, не мога да спа, не може, какво се случва това. Не, Кришна го иска това, Кришна е върховния. В миналото Чайтанья Махапрабху, продължава Адвайтачария,
Винаги ме почиташе като повише стоящ, но аз не харесвах тази почет. И умът ми постоянно беше завладян от нещастие. Затова аз направих план. 40. Така започнах да проповядвам йога Вашишта, която сочи освобождението като крайната цел на живота. Поради това Богът много се разгневи и се отнесе към мен с привидно неуважение. Прабхупада коментира за тази книга Йога Вашишта, която всъщност е представена като разговор между Вашишта Муни и Рама Чандра. Изглежда като, нали, авторитетна книга за йога. И явно по това време тя вече е била... А кой е написал? Някой Майявади. Всъщност тя е комбинация от Майявади, будизъм, войдизъм, всичко, което се сетиш. Вътре, да. И компилация такава от всички персонални по това време съществуващи идеи. Рама Чандра и Васишта. Като порано звучи. Много авторитет. И сега е популярна още сред майяварите. И Йога Вашишта. И веднъж един предан идва и ме пита: "Абе, Прабу, аз така смъкнах си разни книги, дето аудиокниги записани, и слушам. И една Йога Вашишта си бях смъкнал. И слушам, и то така започна, Рама Чандра почна да дава наставление и си казваме: "Е, тук това е авторитетно." "Абе, по едно време нещо става и аз съм той, той съм аз." И викам: "Що слушаш? Кой ти е казал да слушаш Йога Вашишта?" "Абе, не знам, то беше от някакъв сайт, там се Вайшнава книги, авторитетни някакви книги за йога, за това." И тогава му разказвам: ти си взял змиява и си пускаш на нит. Мовчета не казва, това е йога, който Майявади в Шуня. Който слуша, нали, Майявада философията, Бхашия, тълкованията на майяварите, тогава пропада, проваля се от всякъде. И за това трябва внимаваме какво слушаме и кого слушаме. Та той обаче, Адвайта Ачария, нарочно. И Бог Чайтанья чул за това. Той проповядва йога Вашишта. И знаем тази история в Чайтанья Бхагавата, подробно описана. Отишъл пред Нитянанда Прабху и му казал: "Какво ще кажеш да отидем на разходка до Шантипур?" Който е така на километри от Майяпур. "Давай." Нитянанда Прабху, както пишеше, който винаги е готов за приключения, казал: "Тръгваме." Тръгнали по пътя се срещна. На средата, на брега на Ганг, видяли този, тая колибата на семейния саньяси. Той им предложил Ананда. Дълъг разговор са имали с Бог Чайтанья. И те, нали, накрая, като чува за Анандата Бог Чайтанья, за виното, скача и се хвърлят в Ганг. И останата част от пътя го преплуват. И накрая отиват. И Адвайта Ачария ги посреща. И Бог Чайтанья, както обикновено, нали, той го почита, и Адвайта Ачария обаче, нали, то много добре беше описано в Чайтанья Бхагавата, как ден и нощ той не може, няма спокойствие. Не мога да живея така, той да ме почита по този начин, трябва да измисля нещо. И така, замислил план. И взел това. И Бог Чайтанья чул и пак много смирено и го питал обаче: "Адвайта, кое е най-вещето, бхакти или гьяна?" И Адвайта Ачария, следвайки заключенията на йога Вашишта: "Разбира се, че гьяна, имперсоналното освобождение е най-великото. Освобождението е смисъла на си. Бхакти е само средство, да." И Бог Чайтанья направо взел да го удря по гърдите. И съпругата на Адвайта Ачария: спри, той е само един възрастен, безпомощен старец." И Бог Чайтанья се успокоил. Адвайта Ачария в екстаз. Просто се търкалял и танцувал. Джай! Най-после да покажеш истинската си милост. И тук той сега само казва: "Аз измислих план." И понеже бях постоянно почитан, започнах да чета и говоря по йога Вашишта, която, нали, заключението, че освобождението е крайната цел. И затова Бога много ми се разгневи и ми показа неуважение.
Когато бях наказан от Бог четания, аз бях много щастлив да получа това наказание. Подобно, което наказание получи Шри Мукунда. И в коментара Прабхупада разказва историята за Шри Мукунда, който пък Прабхупада казва, тук е много близък приятел и съученик на Четани Махапрабху. И те са били много близки, обаче той просто обичал да ходи да слуша всякакви сбирки. И слушал някакви майавади и Четани Махапрабху, не искам да го виждам повече. Той ходи и слуша всякакви. И те преданите му казали, той не иска да те вижда. И обаче не смели, нали, да направят нещо, защото когато Махапрабху каже, не искам, това е. И както с Махарадж Пратапарудра, нали, те искали да уредят среща и Махапрабху каза, не искам. Не се срещам с хора с пари и с власт. Ама той е предан. Ако още един път ми кажете, няма да ме видите повече. И всички... Okay, добре, обаче те продължали да мислят, нали, как да и така. Накрая всъщност Сарабхаум Пачария Гопина измислили този план и му казали на царя, виж сега, изостави царските дрехи, обличи се с нормални обикновени дрехи, ела в градината, където Бог Читания почива след кирта на Нарата Ятра и той е по време на киртан е в екстаз. След това ще си почива и още в екстаз, той няма да те забележи дори, но се приближиш и ще му дадеш някакво служение. И така Бог Четания си почива и Пратапарудра се приближил и взял да му масажира нозете и почнал да повтаря стихове от Бхагаватам. И Бог Четания веднага се съживил. Още, още! И нали изпаднал в екстази. Кой си ти? ти си моя спасител и взял и го прегърнал. И така. Винаги има начин. Чрез преданите. Затова отново. Ако искаме да постигнем нозете на Чайтани Махапрабху, много лесно може да се обърнем към него, просто като приеме подслон и следваме неговите предани. И тук Прабхупад, нали, разказва историята, как Мукунда, нали, му казали няма повече. Мукунда приял. Той казал, добре, ако може сам да го питате някога изобщо, дали ще мога да го видя. И те отишли и питали, Махапрабху, ще можеш ли някога се пак да го приемеш? И той казал, след колко? Колко? 300 милиона. Чакайте сега да проведем цифрата. Мукунда ще получи позволение да ме види след много милиони години. Когато те дали тази информация на Мукунда, той започнал да танцува радостно. И Бог Читания, научавайки, че Мукунда толкова търпеливо щял да чака, за да го види след милиони години, забавно му казал да се върне. И това описание на наказанието на Мукунда е дадено в Чайтания Бхагават Мади Лила, 10 глава. Подобно наказание било дадено и на майка Шачи Деви. Кой може да е по-голям късметлия от нея да получи такова наказание? Това пък е историята как Шачи Деви взел да критикува Адвейта Ачария. Те казват, че той е Адвейта, но всъщност той е Двейта, дволичен е. Представя се за едно, но всъщност потиква моите синове да приемат саньяс. И Бог Четане казва, тя няма да получи Кришна према. И те, ма как? И така. И той казал на майка си, трябва да го помоли за прошка. И като отишли при него, и тя казала, Адвейта, моля ти, прости ви. И той, кой? Аз на теб да ти простя. Ти си майката на Вселената. От теб се родил върховния Бог. И започнал да възхвалява майка, че изпаднал без съзнание. И сега какво да правят? Всички не знаят, нали? Защото той трябва да ви прости, ама вече той го няма. И нали, човек си Махапрабху казва, вземи прах от нозете му. Това е момента сега. Той иначе няма да ти даде. Та това е инцидента спомена тук. И после. След като успокоил Камалканта Вишвас, по този начин Шри Адвейта Ачария Прабху отишъл при Шри Чайтани Махапрабху. Шри Адвейта Ачария казал на Бог Чайтани, аз не мога да разбера твоите трансцендентални забавления. Ти си показал много по-голяма благосклонност към Камалаканта, отколкото обикновено показваш към мен. Благосклонността, която ти показа
към Камала Канта е по-велика, дори от тази към мен, която никога не си ми показвал. Какво оскърбление съм извършил в твоите лотосовите нозе, за да не ми показваш, за да не се отнасяш и така и с мен. Представете ли си, нали, Адвайта Ачари, отива и говори сериозно. Нещо, не мога да те разбира. Нали, Камал Канта, моя секретар, ти проявяваш специална милост, специална благословие. Никога към мен не се отнасяш така. Не мога да разбера защо. Какво съм направил? Какво оскърбление съм извършил? Чувайки това, Бог Чайтани Махапрабху започнал да се смее. И незабавно извикал Камала Канта Вишвас. Той даже не го е споменал. Адвайта Ачари не е казал нещо. Камала Канта няма. Само казал, ти какво съм ти направил, че не се отнасяш така? Бог Чайтани, извикайте го. И Адвайта Ачари тогава казал на Чайтани Махапрабху. Защо го извикаш? Той е човек. И му позволяваш да те види. Ти ме измами. По два начина. Адвайта Ачари не се предава лесно. Да. Първо отива и се оплаква. Ти не ми даваш милостта, както даваш на Камала Канта. И Махапрабху започна с мен. Добре, извика ти го. Що го викаш сега? Нали му забрани? Измами ме. По два начина. Когато Бог Чайтани чул това, умът му бил много доволен. И само те могат да разберат един друг своите умове. Бог Чайтани Махапрабху казал на Камала Канта. Ти си баулия. Човек, който не разбира нещата каквито са. Защо действаш така? Защо? Значи това е баулия, нали? Ставаш, отклоняваш се. Ставаш апа сам прадая. Объркваш се, като не разбираш кое е какво е. И трябва, това е другия пример, нали? Отново. Защо действаш по този начин? Защо си нарушил частния живот на Адвайта Ачари и си уронил неговите религиозни принципи? Адвайта Ачари, моят духовен учител, никога не трябва да приема благотворителност от богати хора или царе. Защото ако духовният учител приема пари или храна от такива материалисти, умът му ще се замърси. И Прабхупад започва коментара така. Много рисковано е да се приемат пари и храна от материалисти. Защото това приемане замърсява умът на получателя. И тук Прабхупад обяснява, че ведическата система е, че браманите всъщност получават благотворителност, но те са много внимателни да получат от много благочестиви хора. И пак, че човек трябва да бъде много внимателен. Не трябва дори да приема благотворителност или храна от личности, които не следват правилата и ограниченията на ведическите предписания. И след това Махапрабху продължава. Мана душта хайли нахи кришнера смарана. Какво се случва, когато се замърси ума? Мана душта. Когато се замърси, кришнера смарана нахи. Не можеш да помниш Кришна. Случвало ли си това? Много рядко. Много рядко. От време на време слизам на тази. По принцип, асакти, ручи, някой път сам може да падне. Сам, нали, сам решавам, слизам. Но не, питам конкретно, случва ли се да ядете нещо или да приемете от някого, особено с храната, това е най-очевидно. И после ума да е, или общуване някакво, такова материалистично. И после не може, просто умът е някаква мъгла. Не може да... Мъчиш се Хари Кришна мантра, Хари Кришна, Хари Кришна. Мантруваш нещо и после звиза, айде пак. И пак мъгла. Но той тук с нашия прасада също. Ай, чакай сега, това не дай да нарушаваш частния ни тук. И предвид на страница да го плача. Така ли, така ли, винаги е така. Или така е. Някаква такава забива, брат. Прабхупад казва, в коментара, преданият винаги трябва да е на штрек, да поддържа ума си
в състояние на, използва думата сангуин, и на сангуин стейт. Знаете ли какво е това? Жест. Българската? Не. Санге. Не. Пропата използва по специфичен начин. В случая, наистина тук в текста, контекста е наистина чистота, нали? За да обратното на душта, което е на... Ниш, нали, долен душта, замърсен. Но тук сангуин е... значението на думата е ведър и позитивен, положителен, което, мога да кажем пак, чистота, нали, но ведрина трябва да е в състояние на ведрост умът, за да може да помниш и Кришна. Отива, сразу се работи, готвам, чето. Сега, парка, не гледаш. Отива си желание долу, канка да направи, нали, бичука. Да, това е добър признак. Лесно може да се помни Кришна, ако ти е така умът. Това състояние. И с два шастра казва, смъртта весата там Вишнур. Винаги да помним Кришна. Но, ако умът ни е замърсен, става трудно. Ако човек стане, така човек става отхвърлен в очите на хората, заради и така си нарушава репутацията и името. Един вайшнав особено трябва да действа, който действа като духовен учител. Не трябва да се държи така. Трябва винаги да е осъзнат за този факт. Когато Бог Чайтания дари тези наставления на Камала Канта, всички присъстващи ги приеха, че се отнасят за всички. Това също е нещо много важно. Когато четем и Прабхупад или Бог Чайтания или Кришна, когато говорят и дават наставления на Арджуна, на някой, или говорят общо, винаги трябва да го приемем като говорят на мен. На мен. В момента за мен се отнася това. Тоест винаги да го персонализираме посланието. Така. Същото това е. Някакви коментари да имате, въпроси? Имаме коментар. Джая Шри Чайтания. Честит Гора Пурнима, драги бхакти. Историята с Адвайта Ачария са винаги много важни, много инструктиращи. И всъщност затова и в песента, която изпяхме сега в началото, се казва в третия текст. И първият молбата към Бог Чайтания да бъде милостив, защото той е спасител на падналите. Аха, Прабху Нитянанда. И Нитянанда право също милостиво да ме погледне. И после доя коросите пати, Адвайта Гусай. Тава крипа боле пай. По твоята милост мога да получи милостта на Чайтания Нитянанда. Затова е... Помненето на Адвайта Ачария и... Когато повтаряме Панчататва Махамантра, трябва да се молим за милостта му, за да получим милостта на Чайтания Нитянанда. И най-вече да следваме примера му, който е примерът на съвършения слуга. Това е Бхакта Аватара. И съвършен слуга означава това настроение, което изразява в 86-ти текст. Това е 6-та глава, когато се описва кой е Адвайта Ачария, неговата позиция. Макар че той е Вишну татва, той е винаги в следното настроение. Чайтане радаса муи, чайтане радаса муи, танра, дасе радаса. Муи значи на теб. Чайтаня, или Атотпо, Чайтаняра муи, значи аса, аз съм, Чайтаняра муи даса, аз съм слуга на Чайтаня, аз съм слуга на Чайтаня, аз съм Тандра дасера даса, на неговите слуги слуга.
Значи той казва, аз съм слуга на Бог Чайтания, аз слуга на Бог Чайтания, аз съм слуга на Бог Чайтания, слуга на неговите слуги. Казвайки това, Адвайта Ачария танцуваше и високо викаше. И в следващия момент той тихо сядаше. Източникът на това настроение, на служене, е наистина самият Бог Баларам. Непосредствената експанзия, който уследва в този, е повлиян от този екстаз. Тъй като Адвайта Ачария инкарнация на Махавишну, който е експанзия на Баладев, също имат този екстаз. Тоест всички Вишну татва имат този екстаз на аз съм слуга. Бог Санкаршан, който е един от неговите, една от неговите инкарнации, винаги счита себе си за предан. И така, Адвайта Ачария със своите думи заявява: аз съм слуга на Бог Чайтания. Така в неговия ум той винаги си мисли: аз съм негов предан. С тялото си той обожаваше Бога, като предлагаше вода от Ганга и това си листенца. И проповядваше преданото служене, за да освободи цялата вселена. Както знаем, една от основните причини Бог Чайтания да се появи е молбата на Адвайта Ачария, което тук е описано по-нататък, както е обожавал Шалаграм с вода от Ганг и това си. И се е молил високо, силно е викал на Бог Чайтания, се е молил да се появи Бог Кришна. И Бог Чайтания го е казал: аз заради теб дойдох. И това настроение е всъщност на нашата сампрадая. Изобщо напред, преданото служение, на предените, настроението на Тандра Даса Даса, на неговите слуги, на слугите на Бога, Тандра Даса Даса. Аз съм слуга на неговите слуги. Тогава живота става много прост и блажен. Много хареса, че рефлексията обясни как Прабхупада е съвършеният пример за това как разпространява Кришна съзнание. Да. За да слушаш си мисията, нали, Прабхупад. По най-интелигентен начин е давал знанието на всеки един индивидуално, по начин, по който може той да го приеме и да може да го практикува. И то е съвършеният пример, нали, на слуга на мисията на Бог Чайтания. Обяснявам, че просто трябва да следваме инструкциите, както казва, нали, на широк Прабхупад. Това е единственият начин да го удовлетворим и да получим милостта всъщност и да получим нектара, който да го даваме на другите. Единственият шанс, всъщност, единствения път. Да. Разделяме се с независимостта си, с егото си, което ми повтаря: аз карам, аз карам. И тогава сме тръгнали по пътя да станем на Сара. Обаче, когато се разделим с тази независимост и ставим зависими слуги на слуги на слугите, ставаме безгрижни. Няма от кого да се страхуваме, няма от кого да се приложим. Единственото, което може да се приложим и да се поспокоим, е как да си вършим служението, дарено от авторитет. Това е авторизираното безпокойство. Как да служим по-добре. Но не се безпокоим за себе си и за нещо си, някакви наши желания, амбиции, претенции. Каквото Кришна е, не, това е. Не сме. Това не е малката, единствената амбиция, Прабхупад казва в този разговор веднъж. Когато един от учениците ме обяснява на гостите, това са били родители на предани, той казва: преданите нямат никакви желания. Никакви желания. Никакви. Нищо не желания. Всъщност, един от коментарите ще опробвате да снява това, да. Вчера го четахме. Няма предания, всъщност не един смет, не четахме от 11 песен, но вчера четахме 10 песен, един стих, който се казва как формите на Вишну, Кришна, с усмивката и погледа си,
събуждат желания в предания. И тези желания приличат, все едно са потикнати от гуната на страстта и невежеството, но всъщност те са желания, от които Кришна ги дава. По този начин всъщност, нали, предания има желания, и Прабхупад обяснява ли там в коментара, че всъщност предания няма желание, няма желание за себе си. За нещо за себе си, да има нещо. Абе нещо, ако да капне. За мене си. Не, няма такова желание. Но има. Но всъщност, поради контакта с Кришна и от поглед, става дума за муртите. И когато види, Бога те погледне, и затова и когато отиваме даршан, ние вземаме даршан, нали? Ние отиваме чай да отида да видя Бога. Не знам тази история, ще обати си дадат с Сарасвати. Когато му забрали очилата и той стоял отдалече и те знали, че той няма да може да види муртите. Че тази мат в Гандарика ги дари и му казали, Гуру Махарадж, сега ти не можеш да ги видиш. Така, ви не разбирате. Не е въпросът ти да видиш, въпросът е Бога да те види. Да застанеш пред Него и да попаднеш под милостивия поглед. Май идеи и крипава локал. Тая молитва, дето я споменах. Нека молете, нека твой милостив поглед да попадне в мен. И когато, нали, сме в това настроение, смирени, и погледни Бога и се усмихне, това стимулира желание. Разбира се, да сме сигурни, че това не е желание, което умът ни продиктува. Трябва да е потвърдено от садо, от гуру. Но Кришна ни вдъхновява и преда ни има някакво желание. Но всъщност няма никакви желания. Изглежда противоречиво. Та така, той е ученик на Прабхупад. Нямат никакви желания преда. Нямат никакви амбиции. И Прабхупад казва, не имат амбиции. Нямат амбиции. Прабхупад имат амбиции. Прабхупад казва, преда ни има една амбиция. Да имам едно малко служение за Кришна. Something small. Някакво малко служене. Това е единствената амбиция на предания. И тогава всичко е наред. Нямаме проблем. Не, въобще, когато нямаме такова служене. Както научихме това, особено когато Прабхупад така изтълкува това наказанието от Бога, като сблъсък с превратности. Нещата тръгват не както ги очакваме. Ние си правим планове. Искаме да стане нещо, обаче не става и става друго, особено ако има голямо разминание с очакванията и тя очаквания не са. Нали, ни може да се разочароваме, ако не успяваме, ако не постигаме някакъв резултат, който искаме за Кришна. И това естествено, ние сме на това ниво, ние сме прибързани към резултата. Но, нали, нормално да очакваме да направим нещо. Но ако не стане, както Шрила Прабхупад, той бил толкова непривързан. Разликата е, че при нас, ако не стане, почваме да се припаем, разочаровани, депресирани. Там огъня ни завладява. Не искаме да се занимава. Аз вече за нищо не ставам. Или не мога, или няма смисъл. Това няма никакъв шанс да стане. Не, Прабхупад просто си продължава. И както виждаме от самото начало, като започва да проповядва, първо в Индия. Той има план. Ще направи много пари. После така с тези пари ще отпечатат книги, ще отиде на Запад. Ще започне в Индия, ще направи движение. И така, той си действа по стъпките, да направи много пари. И вместо да има, това е имало. Обаче всичко изгубва. И вместо много няма нищо. После започва да проповядва, регистрира институция, дават му дори сграда в Джанси, за храм. Има някакви последователи. И в един момент жената на местния кмет или какъв е там бил, който е бил собственик или имал влияние поне за тази сграда, решила, че ще има някакъв клуб. Трябва да го направи това, да го използва за клуб тази сграда. И казва, тази сграда ми трябва. И го изгонили. И провал след провал след провал. И той не си казва, ми, значи Кришна, това е. Няма стане. Дай да се отивам, да се връщам на Вриндавана. И така, той отивал лично да печата, събирал пари, писал писма постоянно, видим кореспонденцията му.
до всякакви хора. Написал политици, бизнесмени и го проповядал. И по някакъв начин събрал, предопечатал първа песен. Сам е разпространявал по улиците, за да може да събере също пари. Знаем как да беше получил удар, слънчев удар. Един път крава го бутнала. И така, най-различни, не се отказва, продължава и, нали, както ходил при тази Мурариджи. Суп, как се показва, ще е точно се прави. Шилимати, да. Която собственичката на тази транспортна компания, и тя му казва сами, че забрави за тази. Ти ще умреш. Възрастен си, каква Америка? Какви са 70 години. Да. Но той обаче продължава. И така отива пак, знаем, една година. Нищо не се случва. Нищо не се случва и пропад, да, отивал да пита, кога има билетче за връщане. Обаче не се отказва. После започва проповядването. По този начин, по друг начин, нещо става, ако не се получи, друго. Не се отказва. И няма привързаност към резултата, обаче има привързаност към наставлението. Наставлението на Бога. Това е, както прочетахме в този коментар. Това е душата и живота на ученика. Следваме ли наставлението на Бога, учители, следваме ли авторитета, останем ли заедно в тази мисия, ни е гарантиран ни е подслон. Защитени сме. Всъщност това е, което ни единствено се иска, да останем на защитената зона и да продължим с практиката на Бхакти. Всичко останало в ръцете на Кришна, до кога, кога ще стигнем до достатъчно ниво, за да се върнем при Кришна, в крайна сметка наистина също зависи от нашата сериозност усилия, но до голям степен най-вече зависи от милостта на Кришна. Но като сме в защитената зона, единствено трябва да останем там. Послова на началите, послова на духовните учители. И следвайки ги, спазвайки ги, с техните наставления, спазвайки авторитета им, всичко ще бъде в най-добрия ни интерес, в нашата най-голяма полза. Иначе, оставим ли се, отклоним ли се, дори 1% да си помислим, не, аз знам. Аз знам по-добре. I know better. Аз знам по-добре как стоят нещата. И ставаме асара. Безполезни. Или може да изглежда нещо, отново тук дейностите ще извършваме. Но в крайна сметка ще отклоним и правим. Стъпваме в вече подвижни пясти, някак друга. В лоното на Дайви Майя. Тя ни хваща и ни казва, о, ти знаеш по-добре. То е постепенно става, то не е така. Постепенно става, да. Постепенно става. Човек не се събужда така изведнъж един ден. Един ден е чист предан, следващия ден е демон. Не. И един ден е супер ударен и полезен, и след това става асара безполезен. То полека-лека. Грешка след грешка правим. И тя идва от аханкара. Аз карам. Фалшивото него, което ни кара да се заблудим, че няма нужда да следваме стрикно. Или да се заблудим, че да си мислим, че следваме. Но ако стане въпрос, следваме или не следваме, или дай да питаме, дали следваме. Имаме духовни учители. Просто ако има някакво съмнение да следваме или не следваме, питаме. Толкова е просто. Затова е необходимо да имаме духовни учители, които ги има, които присъстват лично. Иначе аз знам какво Прабхупада иска или моя духовен учител какво иска. Аз знам. Да, принципно наистина знам. Прабхупада го е казал много пъти. Как той иска да проповядвам. Добре. Това ми казва и духовния учител. Обаче как да стане? Как да се приложи? Прабхупада е да, много наставления и основно това като прочетахме и както цитираше своя духовен учител, това е една от основните инструкции. Останете заедно да се кооперирате, като следвате едно общо управително тяло.
Това също го знам. Но аз мога да реша, ама аз ще си избера точно как да следвам. И аз, абе, аз достатъчно вече съм ясни нещата и виждам грешките им. Аз мога да съдя. Кой, кой взема правилно решение, кое е правилно решение, кое не е правилно решение. И кое съм аз? Не, аз трябва винаги да търся подслон. При духовни учители, които сега могат да ми помогнат, да ме водят, да ме насочат, да ме коригират, както тук виждаме две тачари. При Махапрабху отива и казва, защо така се отнасяш с мен? Как можеш да даваш такава милост на моя секретар, на мене? Мене нищо. Нищо не показваш. Така е. Това е. Две тачари, ако не е, нали, показвани с този пример. Това е истинската милост. Нали, да бъдеш коригиран. Означава, че Бога проявява специална милост. Дава ти. И както видяхме, Прабхупада тълкува това коригиране. Може да го тълкуваме по всякакъв начин. Всичко, което ни се случва, трябва да го възприемем по този начин. Но особено ние самите трябва да се поставим в тази позиция, в тази ситуация. Да искаме да бъдем коригирани, да питаме. Правилно ли действам? Правилно ли това намерение, този план? Защото в крайна сметка успеха ни ключе е отново стриктното следване на заповедта на духовния учител. И това изисква внимание, изисква концентрация, изисква усилия, изисква посветеност, изисква знание, интелигентност, организация, всичко това нещо. И сами независимо, колкото, ако си повярвам, че независимо може да се оправим, независимо от авторитети, независимо от заедността на организацията, просто се самозалъгваме. Може да имаме някакви временни успехи тук и там. В крайна сметка, нали, това няма да доведе до добър резултат. Ще превърнем в асара. А има голям риск да станем в апаради, в оскърбители. И съвсем да си, да ни изсъхне, защото това, примера тук, който се дава, са тези клони. В началото те са били клони от дървото на Чайтания. И по тях тече жизненият сок, защото Махапрабху полива. Обаче после изсъхват. Има този шанс. Това ние може да осъзнаем. Риска, и си мисля, всичко ми е в кръпа вързано. Всичко ми е в кръпа вързано. Аз си ги подредих нещата. Имам броница, имам кантимала, имам чершави, хора, програми, имам позиция, имам това, имам това, някои съм вече, всички ме уважават. Всичко ме няма, просто няма какво да сбъркам. Ясно. Обаче, ако погледнем, нали, всъщност това, което е описано тук, в тая глава, всъщност, шестата, в началото, в седмата, че милостта на Махапрабху, тук е метафората, е както е полива дървото и дървото дава плодове, които са. Другата метафора, която използва Кришнадаска, е, че потопа от реката на према, която просто наводнява всичко, залива и покрива всички. Обаче някои се крият, не успяват, не избегнат. Не. Потопа и това е опасността да не изпитаме. И той обяснява, Кришнадаска, тази према, това е Махамантра, Хари Кришна мантра. И всеки, който е повтори, трябва да може да го изпита това нещо. Ако не го изпитваме, ако повтаряме. И в крайна сметка, да. Нещо има явно. Някакъв проблем има. Ако няма тая капчица, няма една капчица, не мога да усетя. И някакви океани се говори, потопи, работи. Не, мантрувам. Нищо. Нищо. Което хора ще обясняваш, нали, отгоре плуга на повърхността само. Говорим пластмаси, събираме само пластмаса. Мога да цял, нали, остров от пластмаса, най-долу там да отидем. Това е песента на Лочан Дас Такор. Отново, пак метафора за океана от Кришна Према, обаче той е запечатан. И Нитянанда Прабху отива и пробива, нали, стената и пак тръгва една огромна река и става океан. И преданите опитните почват да плуват и да се гмуркат. Обаче
отново тя, които са безполезни, уж са в океана, ама по повърхността, където е пластмаса. Викаш, не е много да отида до някаква пластмаса. Кое е пластмаса? Няма стойност. Тя на повърхността. Няма стойност. Изглежда, че е нещо ценно, да, нещо ценно, ама няма стойност. Или мантруваме, правим показ на бакти, ама няма стойност. Вътре няма. Ако не става нещо вътре, което той казва, и там това дълъг анализ. Явно има апарада. Ако нищо не става в сърцето. Има апарада и затова, окей, какво, къде може да е апарада към другите вайшнави, апарада към муртите, към святото име, към святата дам. Еми, това е, трябва да гледаме. Но клона може да изсъхне. Семето ни получаваме, някой ни дава това семе. Просто ми остана Шила Прабхупада, това, което си говорих вчера и аз цитирах. Проблема ни е, че помисляме си и се убеждаваме, и се чувстваме за нещо повече от всички останали. Това е голям проблем. Ние не се различаваме от хората на улицата. Нищо, по нищо не се различаваме. Освен по едно, че сме получили милостта, някой ни е дал, без да заслужаваме. По никакъв начин не заслужаваме. С нищо не сме заслужили, просто е така, паднало е. Хвърлива ти е някой, хоп, паднала е, нали, милостта, която се под формата едно на семе. И от нас зависи какво да направим. Може да слоем, да го слоем семето в шкафа. Или да почнем да го поливаме в началото искрено и почне да тръгнат да растат бурените и да ги оставят. Те ми харесват, I like it. Харесват. Да го питаме как да отгледаме семето. Така ли, за това става дума. Нали? Трябва, като не знаеш какво правиш, винаги, то винаги трябва да сме в това настроение, Прабхупада. Оставаме глупаци. Винаги сме в настроение, да аз не знам как се отглежда това растение. Аз не знам какво е това растение. Аз не знам какъв е плода. Нищо не знам. И сме постоянно в тази зависимост и подслон. И се молим. И тая капчета тогава, нали, Бог Чайтанья всъщност това казва на Рупа Госвами. Това е необятен океан, аз не мога да ти го опиша. Океана на Бхакти ще ти дам обаче само една капка като пример. И ти я развил там нататък. И това ни трябва една капчица и после да я избиваме. И тая капчета ми остана Прабхупада. Под формата на неговите книги, под формата на неговото общество и организацията, структурата, която става. И когато просто следваме тези прости стъпчици, нали, и сме защитени, оставаме в сигурната зона. И полека-лека започва да става нещо, да се трансформира в сърцето. И когато повтаряме Хари Кришна, почва нещо да се случва. Почваме да чуваме. Вау! Кришна, наистина те има! Тогава се убеждаваме, но това не ни променя, не си повярваме. Все още разбираме. Това е резултат от чиста милост. Аз съм все още същия като тези хора на улицата. Като качества, като всичко. Бекграунд, происход и всичко стало. Ние просто сме... Нямаме никакво основание да се чувстваме значими по какъвто и да е начин. Или да искаме да бъдем някакви. Някакво влияние да е. Не. Нищо. Просто сме хора отредки от улицата. Събрани, Прабхупад дошъл. Събрани с милостта си. Неговите представители не сме били. Нямали сме този късмет. Лично той да ни подбере. Обаче неговите слуги са дошли и са ни милостиво. Следвайки неговите наставления са ни подбрали. Колко трябва сме задължени. Те са ни го дали на готово. Прекъснем ли тая връзка, става място. Клона почва да изсъхне. Сърцето изсъхне. И в един момент нямаме желание повече. Това е стъпките, които се случват. В един момент губим желание. И външно дори да продължаваме с формата. За какво? Няма нищо. И четем за някакви океани, любов, екстаз, нектар. Нищо. Някакви думи звучат. Това и си изказваме. Не се спи. Не спим цял ден. Не спим само към това. Не, какво е красиви, поетични. Какво да се разсеем? После се продължаваме. Нещо друго? Защото
батериите спряха. Вече на единия и на този ще спрат съвсем скоро. Няма да се чуваме. Ами, това бяха някои от размишленията, свързани с повярването на Чайтани Махапрабху. Основата е да сме последователи на Махапрабху, да сме в настроението на Чайтани Рамбуидаси, Тандра Даси Радаса, слуги на неговите слуги, стриктно да следваме наставленията на духовните учители, особено това да останем заедно в мисията, организирано, следвайки управително тяло, както обясниш Прабхупада в първия коментар, който прочетахме, и да приемаме всичко, което Бог Чайтания ни дава като специална милост. Особено неговите наказания и корекции. Дали ще дойдат директно, като някой ни каже какво трябва да направим, къде сме сгрешили, или просто нещо ще ни се случи, което не сме очаквали, не сме планирани, винаги трябва с радост, както Прабхупада каза, с радост, предания винаги с радост посреща това. И тогава наистина спечелваме вниманието на ачарите и след това и на Бог Чайтания. И ако представите ли си, то това е за което те купнеят тук и казват, нали, да предизвикаш усмивката на Бога или да повдигне вежди, да се очуди, нали? Както тук се очудва, нали, за Мукунда. Те му казват, Мукунда направо полудя, взе да хвърчи, да се мята, да прави салта и да танцува. Ще го видя след милиони животи, ще го видя след милиони животи. Бог Чайтания така повдигнал вежди. Уа-а-а. И така, нали, нещо може да се случи и да изглежда, че нормално, нали, трябва да се плъзне в там го. Ах, не мога да спъзна, защо така става, защото това ни казва той или он, или не знам. И умът ни дърдорещата кутия почва намила. И забравяме Кришна. Умът ни става, както тук прочетахме. Не може да го помним. И обаче, ако се случи нещо и някой ни коригира или ситуация, нещо стане, и ние се възползваме от това и казваме, о, Кришна, благодаря ти. Да, малко болезнено е така, че разкъсваш някакви връзки, които не е трябвало да има, обаче много ти благодаря. Бог Чайтания, може повдигни вещи. Не съм очаквал това. Бога също може да се очуди, макар че е всезнаещ. И знае миналото и настоящето, знае ни сърцето, може да предвиди всяка наша следваща стъпка, всеки наш ход. Защото сме толкова ясни. Както на Рада Канта, може да му предвидим просто всяко едно движение. Още само като седне тук и го знае. Сега ще тръгнеш, ще засилиш, ще я сложи мердангата, ще удари няколко пъти, после ще остави, ще засили. Подадеш му нещо, знаеш какво ще направи. Да. Подадеш му нещо, веднага ще го хване. Да. Абсолютно предсказуем по всякакъв начин. Така сме, защото толкова той си следва. Нали? Следва гуните изцяло. Да? И гледаме го отстрани. Той не разбира, че някой го гледа и всяко него стъпка. Нали? Като цяло, естествено. Нали ще се завърти наляво, надясно. Не може да кажем, но знаем, че ще се върти. Нали? Или назад, или напред. Ли? А горе-долу, може да си представим какво ще направи. Така и Кришна знае какво ще направи. Защото сме такива под влиянието на гуните. Но все пак може да го изненадам. Въпреки това. Особено, когато стане нещо, както тези негови предани. А Канто не знам, добре, да бъде някой друг. И той. Не знам, добре. И ние така. Така че да привлечем вниманието на чистите предани. Това е най... Разбира се, трябва да търсим начин, по който да го привлечем положително. Така да действаме, така да комуникираме с тях. Проявим смирението си, готовността си да следваме, желанието си да получаваме наставление. Това е нормалният начин, но ако нещо стане и сбъркаме, или те ни покажат, че сме сбъркали, и да също да сме много благодарни. И да покажем, нали, това смирение, че наистина сме слуги. А не сме нещо. Слуга означава слуга. Няма независимост. И е слуга, който ние сме не просто някакви отделни такива слуги, ами сме неразделни частици. Тоест, самата ни природа е да сме такива. Това е най-естественото нещо. И колкото повече го реализираме, толкова повече ни улеква. Ставаме щастливи. Изгубваме
всичко към този свят. Всяко желание, всякакъв страх, всякакви амбиции, такива, нали, свързани с нещо тук. И остава само това желание да служим на Кришна по някакъв малък, минимален, нищожен начин и да бъдем точно тая неразделна частица, която си има роля. Всяко нещо от цялото, нали, както той пръст, има някаква роля. Не, той пръст не ми трябва да го клъцна. Има някаква роля. Ако го няма, нещо няма. Ще ми е по-трудно ли да хващам и така нататък. И ние като неразделна частица, всеки от нас има роля. Как да разберем тая роля? Гуру и Садо. Външно и отвътре, Кришна, също му се молим. И заставаме пред него, ма с това настроение. Не просто аз съм сега тук. Виждате ли? Аз обожавам Бога. Аз обожавам Бога. Тогава няма да получим този милостив поглед. Нали? И няма да има вдъх. Перите свършиха. Ами, казвайте. Да, последно казвах това, което вече казах. Че желанията ще се събурят, когато се молим на Кришна със смирение. Избиваме тая капчица нектар, която сме получили милостта. Избиваме, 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 като слушаме, мантруваме и служим. Избиваме тая капчица и се молим за достъп. Молим се, молим се, молим се, молим се, купнеем, просим за това нещо и се надяваме да ни дадат това. И ще стане. Чудото може да се случи. Чудото става, както Ямуна казва. Това е чудото на Кришна съзнание. Такива като нас да получат това. Ние не можем да осъзнаем. И няма и да го осъзнаем, докато не станем съвършени. Какво е това всъщност, което сме получили? Но ако все пак имаме някаква малка вяра и подходим, нали, с подходящото смирение и сериозност и искреност и полека-лека ще започнем да ни просветва и да разберем каква е точно нашата роля. Всеки от нас има роля. Както духовният учител казваше, Гоуранга и Нитянанда, те имат план за всеки един от нас. Имат списък. И за всеки има някакъв план. И ние трябва да го разберем. Да, и това, което казвах, ако не сте чули, е да ги питаме, да питаме представителите на Кришна Садо и него да го питаме също и Шила Прабхупад, да се молим за вдъхновение в сърцето. И тогава се проявяват желания, определени. И те са чисти. Те са желания. Защото са вдъхновяващи. А другите са щипещи. Или пак натискат, пак, но те са гуните. Затова и този стих от Бхагава там казва. Приличат на желания от Раджа Гуна. Обаче всъщност не са. Съвсем друго е качеството на този порив. На Раджа Гуна порив е вони. Някаква амбиция такава. Себична. Докато другото желание за Кришна, то е чисто. Или това ведро, изпълнено с той е порив, нали, да направиш нещо, да го дадеш без никакво очакване. Просто за удоволствието на Бога, на неговите предани. И така ще разберем кои са, каква ни е ролята. И Кришна ни дава. Вдъхновява и това, което казва Вишна на Чакравати Такур. Казва, просто имах късмета да изпия водата от нозете. На гуру. Тя желание. Или на Туласи, защото той казва на Туласи и някой казва, че той говори за Туласи Деви, други казва, че говори за него и духовен учител, който духовната му вечна форма е на Туласи Манджари. И както и да е, въпросът е, че получил милостта и затова тези желания му се пробудили в сърцето. Тя казва, сега ще ви разкажа тук кой съм аз, духовния свят и какво ми е служението. Не, той просто плачи. И кога ще мога да ви служа така и така и така. Десетки, десетки стихове накрая казва, всички тези желания се пробудиха в сърцето ми, просто защото получих милостта. Капчица милостта. Спих водата. Да. Водата, аз се моля да получим капчица милостта. И че там Махапрабху е много милостив. И както виждам, дори да направим някаква грешка, както правят някои предани, нали, Мукунда, отшел да слуша. Майя вади, друг
саньяси, т.е. те са в живот в отречение, ама погледнал младо момиче с желание, Махапрабху, не искам да те видя. И много строг. Махапрабху пропадва, не прочетахме, но един от тези коментари пропад казва, Шичетани Махапрабху е мек като роза, като цвете. Към всички предани, но в същото време е и строг като грамотевица. И трябва да приемаме, когато е суров, го приемаме. Може да кажем, аз нямам шанс да получа милостта на Махапрабху. Аз съм толкова грешен, толкова такъв оскърбител съм, обаче се надявам на милостта на преданите. Ако тях ги удовлетворя, ако по някакъв начин ги възхвалявам и служа, и те ще застъпят за мен. Застъпят ли са, както виждаме всичко, Камала Канта, виж вас, нали тук. Не искам да го виждам. Двете чаре, само с едно изречение казва, какво правиш, Господи? Нали, как може на него да даваш така специално? Не усмаха, пропоча с мен, доведете го. Както и смукам, добре, доведете го. Или Махарадж Пратапа, окей, ще го приемем. Преданите, това е ключа. Тогава може да го спечелим. Четане Махапрабху. И ми тя нам да пробуждам. Един коментар. Всеки ден слушаме тази есенциална истина. Аз съм слуга. Дано някой ден проникне в глухото ми сърце. Благодаря ви, скъпи предани, за обсъждането. И ние благодарим за споделянето и ние се надяваме. И затова се събираме да си казваме тези неща отново и отново. Тая истина. Аз съм слуга. Когато четем и този стих, трябва да го научим. Чайтани Радаса, Чайтани Радаса. Това е като мотото на живота. Аз съм слуга. Това си повтаря от Адвайта Ачарья. Постоянно. И в един момент, както ти кажеш, глухото сърце, нещо почва да достига. Абе, аз вярно, май съм слуга. Егото пищи. Не, бе, аз карам. Ти не, бе, не караш. Ти друг е шофьор. Друг е... И в един ден ще го разберем това. И тогава... И всъщност, пак ние няма време, толкова ние не прочетахме, но коментарите тук са невероятни. И стиховете в тази част от шестата глава, където той каже, че е Танера Мойдас. Това продължава около 40 стиха. Се говори на тая тема. Какво блаженство има в това? Това е абиман или това е самосъзнание на или идентичност на слуга. Просто неописуемо блаженство. Един ден, нали, това ще почне да го осъзнаваме. Какво щастие е да просто да сме слуги. Ама наистина слуги на слуги на слугите. На слугите. Това е... Не може да си го представя, но някой ден, как тогава, докато се го слушаме и го слушаме и го слушаме отново, почва да влиза. Трудно е да си Бог. Това трябва да рече. Много трудно да си Бог. По-лесно е слугата. Обаче всички искат. Може да бъде специален. Специален слуга. Да. Може да съм паднал, но съм велико паднал. Най-великият. Тежка е тачка по корона. Ние мога да разберем. Всички искаме сме царе. Като да пробваме един подкаст. Единственото нещо знам как, че не съм Бог, защото само Кришна може да задоволи повече от една жена. Разбрал съм го там. Пълна реализация. Само това ти стига, да? Да. Практическа реализация. Той кава и колба худан ви въдати каман. Той отворя желанието на всички. Аз не мога на едно същество да отворя желанието. На жена си не мога да отворя желанието. Какво ли на всички същества? Обаче Кришна може на всички. Да. Той е съвършен. Това е късмета ни, че върховният е толкова прекрасен, невероятен, безкрайно милостив и съвършен. Той знае точно какво да направи, как да го направи с нас. Ние не трябва да се предснявам, не трябва да си мислим, той ще се обърка. Няма се обърка, никой не се обърка. Той се обърча тук нещо, как кристиера и ги направи. Кога това е? Нещо се обърка, да. Това не трябва да е така. Да.
Кришна нещо. Да. Не, не, това не може. Не може да става така. Аз го бях ще да направя по този начин. Това е нашата заблуда. И отново обаче очите на Шастра и на, на Гуру. Пак си спорям така, когато един от първите уроци в Индия, когато тях е 95-та, и нали, отиваме и гледаме в Пури тогава. Отново, ти не знаеш, там гледаш някакви хап, играят карти, браманите, хапват риба. И какво е това? Умът, нали, почва, какви са те, какво става тук, но не знаеш, нямаш знания за Шастра. Защото в Шастра четем по Писчитания Бхагават, съвсем ясно пишеш. Нали? Никога не трябва да съдим. В Джаганат Пури по принцип в свята дам. Не знам кой е кой, както за Джаганат аз. Бабаджи, нали, взел ротито от този метач, всички почнали да го хулят. Нали? Той казва, вие не знаете кои са метачите, какви мъдреци са. И така, не трябва да съдим външно. Но объркам, ума обърка напълно. Какво става тук? И като се върнах в Майя Пури, го питам. И той каза, никога няма да разберем, никога не може да видим святата дама. И всичко свързано с Кришна всъщност, и святото име, и Бога, ако не гледаме през очите на Шастра и на Садо, и на духовни учители. И когато гледаме с тези очи, съвсем друга перспективата. Но... Това малко постоянно повтаряме, не знаем кой кой е. Не знаем кой кой. Не знаем кой кой е. Да. И това винаги с респект. И винаги. Уважайки и следвайки авторитетите, и сме на сигурно. Никога не аз бъркаме. Докато запазим това. И дори да се объркаме, защото ние ще се объркваме. Нали? Това е нашата природа. Да допускаме грешки, да се объркваме, да лъжим. Но ако запазим това, тая искреност и да си го признаваме. Да, излагах, сбърках. Нали? Вишешка пророка казва, нали, за това колко той няколко принципа имаше, един от тези принципи беше да бъде прями и искрен, истината така ми той казва, не сте ли се усеща някой път, не? И аз така правя нещо, казвам после, и защо го казвате, защо излага? Просто е така ти идва. Може да е нещо древно, но това показва, ето, аз съм благословена душа. И казваш, като обаче после си признаваш, да, такъв съм, благословена душа съм. И, окей, няма проблем. Коригираш се или някой те коригира и приемаш го с радост и Кришна е щастлив. И ние ставаме щастливи. И така, лека по лека, сърцето ни се оформя. Оформя се, размеква се и накрая почваме да се пробуждат тези желания, много силни желания, за да служим на Гауранга. Махапрабху в неговите забавления, в Гора Лила и в Кришна Лила също. Силни желания по определен начин да служим. И това желание става толкова силно и неудържимо в един момент, че ни отделя от тялото. И се раждаме при него. Това е процесът всъщност. Другото е, оставаме тук, правим нещо, правим и друго. Имаме и други желания. И сърцето ни остава грубо. Сухо. И Кришна казва, окей, ще има шанс пак. Пак. И както точно в този стих се каза за мантруването, как ако не изпитва, душата веднага трябва да изпита нещо, като във втори свят тебе. Ако не го изпита, значи извършва оскърбление. Ако устойчиво продължи с това оскърбление, коти джанма. Милиони животи. Пак ще опитваш. Поне е шанс. Ще опитваме, но не трябва да приемем с лека ръка това и да си казваме, аз съм опитал прасад, няма се роди повече в ниша форма. Казал се един път и ме, а ние знаем ли какво е прасада? С какво съзнание? Както Прахлад Махарадж казва, да, това е, кое е сготвил? С какво съзнание е сготвил? С какво съзнание е предложено? С какво съзнание аз я ям? Ако е това прасад, и аз го приемам като това е аз живея от милостта, от остатъците на Бога и неговите предани. Аз живея от това. С това съзнание, тогава сме в категорията на тези съществата от историята с Рамануджа Ачарят и Фърли Маха Прасада. Право ги видели с четири ръки форми. Това е прасад, с такова съзнание. И това е
луд хазарт. Да си мислим, че няма значение какво правя, съм го питал там един път на Махапрасад и съм нещо се мантрувал. Няма проблем, всичко ми е гарантирано, добро раждане, богато семе, Кришна казваш, богато семейство. Това е много високо духовно, не съм сигурен. Богато семейство, да бе, аристократично. И продължавам от там нататък всичко ще е наред. И може от предния милениум, както идва от Четарва, а първо сега пак да продължаваме преди 8 милиарда години. Всичко е възможно. Всичко е възможно. Да. Не знаем какво е, нищо не знаем, но Кришна знае, казваше Шива Прабхупад. Това, което знаем, е, че сега имам невероятен късмет. Невероятен късмет. Ето, дали са ми семето, дали са ми милостта, сега трябва да се възползвам. Много рядка е тази възможност. Изключително рядка. Не трябва да я пропилявам. От глупост. Шичитани Махапрабху ки джай, Шрила Прабхупада ки джай.